ЦСК завърши наравно 0-0 с полския Горник Забже в предпоследната проверка от лагера си в Турция. Червените изиграха слабо първо полувреме и по-добра втора част, която обаче така и не успяха да стигнат до гол. Все пак те показаха стабилна и подредена игра в защита, с което сведоха до минимум головите положения пред вратата си. Срещата можеше да започне много лошо за армейците, след като в третата минута далечен удар на футболист на поляците е срещна страничната града зад Караджов. В следващите минути играта се пренесе в центъра на терена, където двата съперника заформиха здрава битка и това накъса играта. Все пак ЦСКА можеше да стигне до гол, след като Спас Делев проби по лявото крило и стреля силно към вратата на Горник, но точно в ръцете на полския страж. След половин час игра полският тим успя да отбележи гол след неумесена намеса на Караджов, но попадението бе отменено от руския съдия заради засада. През второто полувреме ЦСКА вдигна оборотите и опита да наложи натиск по обиваната на съперника, с което да спечели срещата. Момчетата на Милен Радоканов създадоха няколко добри комбинации, но нямаха късмет, след като два удара на Александър Тонев бяха избити от вратаря на Горник Стаховяк. Натискът на ЦСКА продължи, но отново Тонев и Борис Галчев стреляха извън рамките на вратата на Горник. В последните минути червените трябваше да играят с човек по-малко, след като Борис Галчев изваши два бързи фала за жълт картон и руският рефер го отстрани от игра. Въпреки това, възпитаниците на Милен Радоканов не допуснаха опасности пред вратата си и така продължават без загубен мач в предсезонната си подготовка.